Многократно сме ви показвали колко лесно се връща земеделска земя в центъра на жилищен комплекс в столицата. Повечето от вас ще кажат, че е много по-лесно да си върнеш незастроена земя в курортен комплекс като Банки. Да, но това не е така, особено когато върху вашата земя се е настанила една от тайните държавни служби. Вие гледате частен случай, аз съм Владо Берян. През 1938 година Дора Аврамова закупува на търг 24 декара земя в Банкя. Нотариалният акт е перфектен. На власт идват лошите тоталитаристи и любопитното е, че те не отнемат земята на Аврамова по нито един от законите, които те прокарват. Наследник на Аврамова е професор Васил Метев, уважаван учен както в България, така и в чужбина. Върху земята се настанява тъмната тоталитарна организация на чичковците с кожени тужурки и дълги нагани УБО. С труда на следствени затворници УБО построява 5 вили за охолния живот на правоверни тоталитаристи. Но поради болезнена секретност тогавашната държава не документира нито отнемането на земята, нито се издават каквито и да е документи за съответните сгради, намиращи се на улица Ропотамо номер 10. След 1989 професора и неговите деца подават документи за връщане на имота по всички реституционни закони. Междувременно на мястото на УБО в имота се настанява национална тайна служба. По нейно изискване не можем да ви кажем коя е тя, въпреки че всички жители на Банкя знаят точното й име. Междувременно премиера Иван Костов обявява имота за публична държавна собственост със секретно постановление, като обърква и адреса. Вместо Ропотамо 10 той национализира Ропотамо 2. По-късно това се оправя, но тъй като постановлението е секретно, секретни са и документите за държавна собственост, въз основа на които се прави обявлението за публично секретна държавна собственост. А такива документи просто няма или поне никой не ни е показал. Областният управител на София, който трябва да върне земята, мълчаливо отказва да я върне. Баща ми подаде 1992 година заявление, след това по влезналите реституционни закони, по-късно Лучниковия закон, 98 също подаде вече за реално възстановяване. Значи, попаднахме в една бюрократична въртележка, Столична община, район Банкя, наложи се да атакуваме и мълчаливия отказ на областния управител вече 2000-та година. Софийския съд назначава експертиза и вещо лице. Експертизата беше във връзка с собствеността на земята и на постройките върху нея. Бях назначен от Софийски градски съд. Установих, че собствеността е запазена още от след 9 септември, че нямаме отчуждаване по ЗТПС, нямаме отчуждаване и по ЗПИНМ, собствеността на земята е останала, а собствеността на вилите, построени върху тази земя, е недоказана. Няма документи за нея. Тя е ничия собственост. Нито на общината, нито на държавата. Нямат и съставени актове, нито общинска, нито за държавна собственост. Какво означава това? Това означава ничия собственост или собствеността на сградата се полага на собствениците на земята. Софийския съд взима невероятно решение. Отказва да върне имота, като пише, че не вярва на експертизата на собствения си експерт и не назначава друга експертиза. Естествено, Върховният административен съд не приема това решение на градския съд и го връща за преразглеждане. Междувременно тайните служби тормозят нещастните граждани. Семейството ми понесе един психически тормоз, включително имаше и заплахи. Всички институции в страната, които имат отношение и които биха могли да вземат становище, са сезирани от наша страна с жалби. Говориме за полицията. Лично генерал Василев е занимат със случая. Има преписка в полицейски участък в Банкя. Военна прокуратура излезна с постановление в наша полза. Метеви са съгласни, ако имота е толкова важен за държавата, същата да им го заплати. Освен това, те ще продължат борбата си и в Международен съд, ако това се наложи. 2 седмици водихме преговори с областната управа да ни даде становище, да ни покаже документи. Но уви, областният управител Владимиров отказа да изпълни това свое задължение, а един от неговите подчинени ни каза цинично: нали им върнахме 6 декара от техните 24, други и това не получават. Труден е пътя към правовата държава, а още по-трудно се премахва влиянието на бившите всемогъщи чичковци с тужурки, които сега се превърнаха в чичковци с лъскави костюми и черни очила.
Точно тези черни очила може би им пречат да видят промените, които трябваше да са станали след 1989 година. Вие гледахте частен случай, аз съм Владо Берян.